Матч, който нашия отбор показа едно добро лице, би казал силно лице през първото по време, където имаше много по-добро поведение от страна срещу противника, с по-силен контрол на топката, с много добри възможности за гол, пълни 4-5, да борих аз 100%, които ние можехме да си решим матча. И второто по време, вече матчът беше малко по-друг. Така, Руслов тръгна с повече нерви, с повече напрежение, с повече сблъсъци, което се изгуби така качество на самата игра. Но ако трябва някой да се жалява, това казах, за този матч, мисля, че нашия отбор е хора, които трябва да получи да се жалява на фоната на... На фона пак казах, на чисти положения и голови ситуации, които сме се дали през това. Иначе има какво да се жалява, ясно, че знаете, че пред последния пас, завършващия удар, не може с така елементарни така, действия да не можем да успеем да реализираме усилията на целия отбор. Ако бяхме вкарали, смятам, че матчът беше в нашите ръце, но за голямо съжаление ще бяха. Добре, колега, въпрос? Добре. Димитров, вижда се, че нямате много алтернативи. Самия факт, че късно направихте смените... Ами нямам, аз не исках да избързвам много с смените, защото имахме хора с проблем. Лъчо Балтанов по времето беше проблем. Дали ще продължи следствие на удар, който получи. Фонсека беше болен до вчера, но не знаехме колко време ще издържи. Той поиска смяна. По тази причина аз не исках да рискувам да... И след като се получи контузията на Яни Пихлеванов, трябваше да направим така принудителна смяна, беше много трудно да можеше да освежа по някакъв начин. Нали, имаше футболисти, които бяха отпаднали физически, но тези проблеми, които ви казах преди малко, ме караха да задържам смените. Други въпрос? Каква е ситуацията с Отара? Ми Отара имал желание да играе в Любина и така. Явно има хора, които му мътят главата и му създават. Пауза така ще използвате сега? Нещо? Ще направим една контролна среща, но ще тренираме сега малко по-сериозно, за да набацим пропуснато през подвителната роза. Знаете, че много от нашите футболисти дадоха много късно с нарушена подготовка. Че смятам, това отношение ще даде полза. Добре.